главата рататата. Bad boy, търсиш си белята рататата. Искаш да съм твоята секси лейди. Oh yes, come on baby. Внимавай! Кои сте вие? Паметта е... Какво има? Аз нямам гърди. Бременна съм. Ще се боря за теб, човек! Ние се прави на гангстър. Почетите ме омагьосаха. Леле, аз изобщо не съм имал вкус за мъже. По-населен към. Нали? Този е друг. Въртиш трима наведнъж? No, yes. Come on, baby. Това е дъното. Право в чувството. Не е толкова трудно да разгадаеш мисълта на Лили. Кой ще плаща сметката? Ще се омъжиш за мен. Взимаш ли Лили, бла-бла-бла-бла-бла, там същите глупости, докато смъртта ви раздели. Чак пак толкова. Искам да се женя